мислите. Фактите говорят, има нещо помежду ни. Могат да считат по устните. Искаш с теб да сме опасно близки. Могат да отгадат мислите. Фактите говорят, има нещо помежду ни. Дай ми че още по-силно. Заблуждаваш ме от определено време. Дай да водиш ме там, където бил си с нея. Доколко съм съдебена, дали за мене вече ти си фикс идея. Някой да ми каже, да спра да се занимавам вече с теб. Някой да ми покаже и пеем заедно. Могат да шега по устните. Могат да отгадат мислите. Могат да шега по устните. Искаш с теб да сме опасно близки. Могат да отгадат мислите. Има нещо опасно близки. Опасно близки. Скъпвам, когато така поглеждаш към мене. Какво говорят хората? Трябва да ти време. Стъпа ми кара направо да въркам, нямам право. Нещата се случват мигновено, да седнеш пред мене. Объркам се, когато видиш се до мене. Не усетно хуя. Няма никой да ми каже да спра да се занимавам. Могат да считам по устните. Искаш с теб да сме опасно близки. Могат да отгадат мислите. Фактите говорят, има нещо помежду ни.